Кънкави това от Палталя спорт спечели шампионската титла от държавното първенство по стрелба с лък за хора с зрителни увреждания. Кюстендилката се класира на първо място, а в категория B2, в която участват слабовиждащи хора. Кънкави това стигна до успеха в конкуренцията на 38 състезатели от цялата страна. В категория B1 за хора с нулево зрение бронзов медал за кюстендилският клуб спечели Русица Иванова. За първа година всъщност нашия спортен клуб има шампион. До сега имаме второ, трето място в годините, но първо не сме имали. В категория B2, слабовиждащи, а в другата категория B1, Русица Иванова има бронзов медал. Тя е трета, но всичките наши състезатели в категория B2 участвахме 4 състезателя и в B1 участвахме с 4 и всички не са в шестицата. В B1 само имаме едно седмо място, но в B2 всички са в шестицата на представителите ни, което е много голям успех от 38 човека в едната категория, 17 от другата. Е много голям успех за нашия спортен клуб. Русица Иванова демонстрира класата си на държавното първенство по тандемно колелездене. Кюстендилката стана вице-шампионка на България в състезанието на 500 метра при смесените двойки. Първенството се провежда за първи път, а успехът на Русица Иванова е забележителен, тъй като клубът не разполага с тандемно колело и на практика кюстендилката участва без никаква подготовка. По принцип тя е карала колело, нали? Но просто сега като вече не вижда, вече тя доста не вижда даже, първа група е с придружител, но с добър водач, а тя е бивша лекоатлетка, участва и в атлетиката, и тласкане на гюле, и е млад човек. И всичко това, тия фактори взети заедно, доведаха до този успех. Футболното класиране кюстендилският клуб се нареди на второ място с еднакъв брой точки след отборът на Витоша. Следващото състезание за спортния клуб за хора с зрителни увреждания Палталя спорт е държавното първенство по спортна стрелба, което ще се проведе от 3 до 6 юли в Шумен. През месец август предстои участие и на първенството по шахмат във Варна.